Здравейте! В това видео ще ви покажем как можете лесно и бързо да пренесете случаите си от един компютър на друг или от компютър на таблет и обратно. За целта отиваме в случай, използваме функцията споделяне и експортиране. Можем да експортираме напълно базата данни за всички случаи или да използваме функцията експортирай модифицираните случаи. Ето както в случая се появява диалогов прозорец. Можем да зададем парола и тези случаи се запомнят винаги в директория компютър, документи, в собствена директория Complete Dynamics. Обикновено името се задава служебно с датата на запомняне. Ако желаем този файл, можем да го изпратим през имейл или да го запишем чрез флашка, да го пренесем на другото устройство. Там отново отиваме на случай, споделяне, импортирай. За целта е нужно да го запишем първо в същата директория на компютъра. Оттам избираме съответния файл. Ето този в случая. И задаваме да бъде импортиран. С това случаите са пренесени.